Здравейте! Днес ще ви покажем как да добавим дистанционно към управлението на Бенинка 433 МГц. Това е дистанционното. За целта отваряме капака на управлението, докато стигнем до тези бутони с дисплей. Натискаме бутона ОК. Натискаме бутон минус, докато не стигнем до RAD 1. Натискаме отново ОК. Когато изпише PP, натискаме отново ОК. След като изпише Push, натискаме бутона, който искаме да добавим. И когато изпише ОК, добавянето е готово. Излизаме с натискане едновременно на плюс и минус бутоните. Излизаме от менюто. И дистанционното е добавено.